Включвам се с този ритуал. Това е ритуал молитва за защита от парични проблеми и благополучие. Палите си една свещ, няма значение каква свещ, и тамян. Аз съм си запалила черен тамян, тъй като имам и предлагам черен тамян, който няма, ако искате, може да си поръча от мен, т.е. за изчистване и за защита. И така, о Пресвета Дево, Майко на Господа на небесните сили, Царице на небето и земята, всесилна закрилнице на нашето семейство, град, държава, на целия свят, приеми тази хвалебно благодарствена молитва от нас. Твоите недостойни раби, възнесени нашите молитви пред престола на Твоя Син Бог, да се смели над нас, неправдените, и да излее благодатта си на тези, които почитат Твоето всечестно име и с вяра и любов се покланят на Твоя чудотворен образ. Не сме достойни да бъдем помилвани, ако Ти не го умилостивиш пред нас, Владичице, защото за Теб е възможно да изпросиш всичко от Него. Затова прибягваме към Теб, както към сигурна и бърза наша закрилница. Чуй нас, които Ти се молим, осеяни с Твоя всесилен покров, и изпроси от Бога, Твоя Син, за нашите пастири, ревност и бдителност на душите ни, за управниците, мъдрост и сила, за съседите, правда и благодарност, за наставниците, разум и смиреномъдрие, за съпрузите и партньорите ни, любов и разбирателство, за децата, послушание, за оскърбяваните, търпение, за оскърбяващите, страх Божий, за скърбящите, благодушие, за радващите се, въздържание, и за всички нас, дух на разум и благочестие, дух на милосърдие и кротост и радост. О Пресвета Владичице, смили се над нас, Твоите немощни люде, разпръснати, събери, заблудените насочи към правия път, старците подкрепи, на младите дай милосърдие, на децата възпитание, обгърни всички нас с Твоето мило сетиво, застъпничество, изведи ни от дълбоките и от дълбините на греха, просвети сърдечните ни очи, за да гледат към нашето спасение. Бъди милостива към нас и тук, и там, и в страната на нашия земен живот, и на страшния съд на Твоя Син. Почитаме с вяра и покаяние нашите отци и братя, въдвори във вечния живот, заедно с ангелите и с всички светии, защото Ти си Владичице, слава на небесните и упование на земните жители. Ти след Бога си надежда и застъпница за всички, които с вяра прибягват към Тебе. Затова на Теб се молим и на Теб, като на всесилна помощница, сами себе си и един други го и целия си живот предаваме, сега и всякога и во веки веков. Амин. Благодаря, благодаря, благодаря. Слушайте толкова пъти, отколкото имате нужда, когато имате нужда. Не забравяйте, когато гледате на канала ми, независимо кой ритуал или практики, да оставяте коментари. Това е знак за правилен енергообмен да има между всички нас. До скоро и очаквайте следващите ритуали.